أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат Абу Бакър разияллаху таала анху, за него разказах. И днес ще продължавам за него. Газва битката Амраул Асад. За тази битка пише, че Расул Карим саллаллаху алейхи ва саллям в събота се върна от Охот. В неделя, когато сутрин беше, Билал зови азан и пророк съм сядайки чакаше той пророк да излиза навън. И Абдулла бин Амр бин Ауф музни търсейки на Набия Карим съм дойде. Когато пророк съм излиза и той ставайки да новина на пророка съсрам, че той идва от семейството си, когато беше в Музъл и Курейш сядеше там. Малал по пътя на Мека от 28 мили беше едно място към Мека. И Абу Суфиян и неговите приятели казваха, че вие не правихте нищо. Вие дадохте вреда на мусулманите и болка дадохте и ги заставихте и не ги унищожихте. И много големи хора са живи. В мусулманите има такива живи хора, които ще се събират да воюват с тях, с вас, да се върнете и ние да ги унищожаваме, които са живи. Сафван бин Умайя ги спира, той седеше, той спираше на тях. О, моя народ, да не правите така, защото тези хора воюваха битка. Имам страх, че онези хора, които не участваха и сега те ще спират с тях, да се върнете, защото вие победихте. Имам страх, ако се върнете, вие ще имате сражение. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Абу Бакър извика на Умар и разказа за тази новина от Музни. Двама казаха, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям да отиваме към враговете, че те да нападнат нашите деца. Когато пророк саллаллаху свърши сутринната молитва, пророк се извика на хората и пророк саллаллаху каза на Билал, че той да зови, че пророк заповядва на вас да излизате за враговете и това да излиза, който участва в миналия ден в битката Охот. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе своя знаме, който беше от сутрин, не отвориха това знаме. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал това знаме на Али и разказват, че Абу Бакър
дал той на Абу Бакър. И този караван на мусулманите, когато до 8 мили пристигна от Медина, Амр ал-Асад, и неверниците имаха страх. И те оставиха намерение да отиват към Медина и се върнаха към Мека. И битката Бану Назир беше в 4 хиджри. Пророк саллалаху алейхи ва саллям с малка група на последователите отидоха към Бану Назир. Там има различни традиции, че пророк защо отиде там. В една традиция пише, че пророк саллалаху алейхи ва саллям за два убийци от Бану Умар да вземе пари за тях. 10 последователи бяха, Абу Бакър, Умар и Али бяха. Пророк саллаллаху пристигайки там, каза за тях за парите. Те евреите казаха, да, Абул Касъм, първо я ще храна, след това ще се помогнем на вас тогава. Пророк саллаллаху сядеше до една стена. Евреите правиха говориха помежду на този човек да убиваме. И то е най-хубавият начин сега, че кой сега, който качейки на тази стена да хвърли големия камък и ние да бъдем спасени от него. Амар бин Джахаш, една глава от евреите, каза, че аз съм готов за тази работа. И веднага Ислам бин Мишкам, един друг еврей, и каза, че не трябва така, да не върши така, кълня се името на Бога, каквото вие мислихте, те ще имат новина за това. Това е срещу договор, който ние имаме между тях и нас. След това онзи човек, този човек, който се качи на стената да хвърли камъка, тогава при пророка саллаллаху от небето дойде новина от небето. Бог дал тази новина, че какво ще вършат евреите. Пророк веднага стана и оставяйки на своите приятели там отиде, че той има някаква работа. Той бързо се отиде към Медина. Пророк пристига в Медина. Мухаммад бин Маслама изпрати към Бану Назир и дал това съобщение, че моя град да излизате, вие не може да живеете тук. И този раздор, който ви правихте, това е срещу държавата. Пророк саллалаху алейхи ва саллям дал 10 дни на евреите, но те отказваха и казаха, няма да оставим нашия град. Това мусулманите приготвиха за война, когато всички мусулмани се събраха. Пророк излиза за Бану Назир и знаме беше пред Али. Пророк саллаллаху отиде към до техните крепости и никой не дойде да помага на тях. Пророк саллаллаху към Бану Назир изпрати мисъл през черта с 10 последователи, се върна от дома си. Тогава пророк саллаллаху да знамето на една традиция беше на Али, на други каза, че Абу Бакър беше глава на войската по това време. Пророк саллаллаху беше около техните крепости и евреите имаха страх от мусулманите най-накрая. Те помолиха на пророка, че те ще напускат този град, ако че освен оръжията, те да вземат всичките имущества, които могат да хвалят на камилите. Пророк прие тяхната молба. До 15 дни бяха около мусулманите тяхните крепости и някои други казват, че други дни бяха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям позволи на ансарите, че газва Бану Назир и сярато имущество, което имаше, да на мухаджирин. Абу Бакър каза, о ансарите, нека Бог да ви награди.
Газва Бадрул Муайд 4 хиджри. Тази битка беше, че Абу Суфиян бин Харб, когато от битката Харб се върнеше, той с високия глас каза, че другата година ние имаме среща в Бадру Сафра, на това място, там ще воюваме. Пророк Сасалам каза на Умар Фарук, кажи на него да, иншалла. И хората, Курайши се върнаха и те казаха за това обещание на своите хора. И там Мека и Медина има едно известно кладенец има, Вади Сафра и Джар, долината е там, от Бадър 150 км далеч. Потова пред Исляма всяка година от Якам Зикада до 8 дни беше едно голямо събрание. Когато времето приближаваше, Абу Суфиян не искаше да излиза война, той имаше страх. Той искаше, че по това време да не се среща с пророка. Абу Суфиян показваше, че той ще излиза с една голяма войска и приготви за тази войска, че тази новина пристига в Медина, че той се събира една голяма войска и в Арабия не има тази новина, че мусулмани да имат страх от това. В една традиция, аз Абу Бакр и Умар отидоха към пророка Сасалам и казаха, че нашия пророк, нека Бог ще даде победа на своята религия и ще даде воение на своя пророк. Ние обещахме на своя народ и не искаме да изпълним това обещание. И иначе неверниците казват, че ние нямаме кураж, както ние обещахме, ние трябва да излизаме. Слушайки тези думи, пророк много се радва. Пророк Салам, когато имаше тази новина, че Абу Суфиян приготвя за войската, тогава пророк Салам на Абдулла бин Раваха каза, че ние сме глава в Медина, в една традиция. Абдулла бин Аби Слур беше глава и дал своето знамена на Азали с мусулманите отидоха към Бедър. С него беше 1500 мусулмани. Мусулманите в това събрание имаха едно събрание там и много полза имаха от търговия. И 8 дни останаха там и се върнаха в Медина. Там беше събрание. Там мусулманите също правиха търговия. Че ако имаше война, това ще стане. Ако няма, това да правят търговия. И мусулманите имаха много полза от тази търговия. В битката Охот Абу Суфиян каза, че следващата година дал челендж, ще се срещаме. И под вече така пише. Азамиза Башир Маса пише, че след битката Охот се връщайки от полето на битката, Абу Суфиян каза на мусулманите, че следващата година по времето на Бадър ние се воюваме. И пророк Салам прие този челендж и след една година в 4 хиджри, когато свърши Шавал, тогава пророк Салам с 1500 последователи излиза от Медина и Абдулла бин Убай, той беше глава, и Абу Суфиян бин Харб с 2000 войска излиза от Мека, но въпреки че победа в Охот и голяма войска, той имаше страх. И въпреки това иска се унищожава да исляма, но искаше, докато много хора да не събират, той да не отива пред мусулманите. Той беше в Мека, че един човек, Ноем, който не беше от Курайшите, изпрати на него към Медина и каза на него, както е възможно, че мусулманите да излизат от войната.
този човек дойде в Медина и за ката за силата на и за приготви колко поръчам Курайшите. Той прави неспокойство в Медина. Слаби хора имаха страх да участват в тази война, но когато пророк Сасалам каза да излизайте и пророк Сасалам в своя реч каза, че ние приехме цели на неверниците и обещахме, ще излизаме. Затова ние няма да изостанем в... Ако ще излизам сам ще излизам и ще воювам с неверниците. Хората нямаха страх за това. Те с много сила излязоха с пророка саллаллаху пророк саллаллаху с 1500 последователи излиза от Медина. И на друга страна Абу Суфиян с 2000 войска излиза от Мека. Но Бог прави така, че мусулманите пристигнаха в Бедър, но войска на Курайш пак се върна към Мека. И така стана, когато Абу Суфиян каза, че няма успех, има страх и се върна и отида назад, че ние имаме глад тази година и хората имат проблеми. Затова не трябва да воюваме. Когато имаме пари и повече ще приготвяме, ще нападем на Медина. Мусулманите останаха 8 дни в Бедър. Там Хама Зулкада имаше събрание. Преди разказах, през тези дни много последователи, много имаха полза. Когато свърши това и Курайшите не дойдоха, пророк саллаллаху пътувайки от Бедър се върна към Медина и Курайшите в Мека приготвяха да нападат на Медина. Това е Бадър и Муайд се казва тази битка. Битката Бану Мусталик 5 хиджри, Шабан 5 хиджри стана. Това разказват, че друго име Бану Мусталик битката. Газва Муайси също казват. Бану Мусталик беше част от Коза. Това беше едно племе, живееше до един град. Курайши казаха. Фаро беше един ден пътуване до тях. Фаро и Медина 96 мили беше място. Номайн бин Сак Газва Бану Мусталик стана в 6 хиджри. Когато Муса бин Укба при него в 4 хиджри стана. И Вагди каза, то битката Шабан стана в 5 хиджри. Каза Мирза Бишир Мсай в 5 хиджри пише. Когато пророк саллаллаху пристигна тази новина, че племе Бану Мусталик иска да напада на мусулманите, тогава пророк саллаллаху към тях в 5 хиджри Шабан отиде към тях. Пророк саллаллаху на знаме на мухаджирин, на Абу Бакр разияллаху анху, в друга традиция знамена дар на Амар бин Ясир, на ансарите знаме, а Саад бин Убада имаше. Битката Ифк, случката, събитието Ифк, се връщайки Бану Мусталик, аз Айша, Абу Бакр бинт и измамниците обвиняваха на нея. Това събитие, като им се нареква Ифк. В Сахих Бухари пише Айша. То преди разказах за така за Бакър разияллаху анху. Важно е да пак да разказвам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато искаше да пътува от своите жени, той правеше, хвърляше стрели. Това е от Айша, който излизаше името, вземеше на нея със себе си. Тази битка пророк саллаллаху хвърли
и избира имената. Айша каза, че моето име излиза. Аз бях с него. И когато имаше заповеди за хиджаб, и взеха на мен на камилата и бях в стаята, която беше над камилата. И когато се върнахме от тази битка и до Медина пристигнахме една нощ, пророк съм заповядва да пътуваме. Аз станах, когато хората казаха, аз излязох от войската и свърших нуждата и пак се върнах към мястото. И какво гледам, че моята гърлица пада на някъде. Тя каза, пак се върнах и търсих гърлицата си. И там бях за дълго време. И тези хора, които приготвяха на моята камила, те мислиха, че аз съм в същата стая, малка стая. И взеха това и поставиха на моята камила, на която аз яздах. Тя каза, те мислиха, аз съм вътре. Защото жените нямаха много тежеста. Малко ядоха, затова няма тежеста жените. И хората не мислиха, че дали Айша вътре има или не. Те взеха. Аз бях едно момиче. Те пътуваха. И аз взех моята гърлица и войската не беше там. Аз дойдох на място, там нямаше никой. Аз отидох там, където аз останах и мислих, когато няма да гледат на мен, те ще се върнат към мен. Аз седнах там, аз заспах и заспах. Салам бин Муаттал, Салами заклани. Той беше зад войската, той дойде на това място. Той гледа, че някой спие там. Той дойде при мен и той гледаше на мен преди хиджаб. И той каза, инна лилlah, аз се събудих, когато неговата камила седна. И аз се яздох на камилата. Той взе на мен и пътува, докато ние пристигнахме във войската. И хората бяха на обед. И онзи, който беше унищожен, той беше унищожен. И Абдулла бин Убай бин Салул беше измамник за това. Пристигна в Медина, стана болна за един месец. И хората говориха срещу мен. И аз бях неспокойна, че не гледам, че пророк съм изостави на мен, който преди той отнасяше към мен. Когато бях болна, той идваше при мен и каза ислам и питаше как си. И това случката Ифк не знаех нищо. Докато отслабнах. Имаме места. Манасе. Отидох там. Там, където отидохме, ни през нощта излязохме навън за голямата нужда. Това беше това. До къщите имахме за големите нужди. Нямахме тоалетни. И преди това бяхме като други траби, които в гора или излязоха навън, свършихме нуждата. Места бин Ром, ние двама излязохме, ние вървихме. Тия щеше да нападне. Той каза, места ще бъде унищожена. Защо казваш така? Дали ти посуваш на такъв, който беше в Бедър? Ти каза, че о, малко момиче, ти не слушай. Каквото хората говорят, тогава той тия каза за Ифк. Тогава станах повече болна, когато се върнах в дома. Пророк съм дойде при мен и той поздрави на мен и каза, че как си? Аз казах, че позволете да отидем към родителите си. Айша каза, позволете мен да отидем към родителите. Аз исках, че от родителите си да знае, че дали тази новина е истина. Пророк съм позволи на мен. Аз отидох при родителите си. Питах от майка си, че хората какво говорят. Те каза, че моя дъщеря, да не притесняваш, кълня се името на Бога. Много малко така стана,
че някой да има красиво момиче, на когото той обича, и неговите другите жени има да не говорят. Хората говорят за това. Тя каза. Аз Айша каза, тази нощ беше такъв, че сутрин стана. И аз плачех. И не заспах на малко време. Сутрин пророк саллаллаху на Али бин Абу Талиб, Усама бин Зайд ги извика, когато нямаше откровение. Пророк саллаллаху имаше свет дали да изостави жената си. Докато беше Усама, той е дал свет, каквото той знаеше, че има пророк, че както има връзка с Айша, той знаеше на Айша, ти е чиста жена. А Усама каза, о моя пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, той е вашата жена и къде името Бога. Те само добрина има при нея. Докато Абу Талиб беше, той каза, че моя пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, Бог е дал много неща на вас. Има много жени за вас. Освен питате на служеничка, тя се казва истината. Тогава иска Брира, о Брира, дали гледаш нещо при Айша, който има съмнение? Брира каза не. Кане се името на Бога, че който ви изпрати с истината, че не повече гледах, на който слабостта, тя е малко момиче, тя спие и яде хляб агнето и пророк съм стана. И за Абу Бин каза, кой ще казва на мен този човек, че който дал болка на моето семейство, където Бога, в семейството си, само гледам добрина. И хората казват така, че само той има добрина и моето семейството не идваше, но с мен. А Саад бин Муаз стана и той каза, че моя пророк, че аз се ви казвам, той е от Ос, ние ще убиваме него. Ако той е Хазрач, кажете на нас, ние ще правим както вие искате. Саад бин Убада стана. Той беше глава на Хазрач. Преди това беше много добър, но той искаше. Той каза, че ти си грешник. Ти няма да убиваш на него. Между двете племена станаха срещу един на друг и те нямаха сила. А Хусейн бин Зайд стана. Той каза, че ти грешиш. Къде името на Бога, ние ще убиваме на него. Той е измамник. И той воюва от мамниците. Оси Хазрач, така срещу един на друг станаха, приготвяха за война. И пророк съм стана на мембър. Пророк съм дойде долу и каза, ги даде спокойствие. Цял ден плачеха с Айша, плачеше. Но истина беше, Айша каза, какво ставаше, това стане. Но аз плачех пред моя Бог. Моите сълзи не се спираха и не заспах. Мои родители дойдоха при мен. 2 нощи, 1 ден плачех, че ще умирам с това плачене. Тези родители на Айша дойдоха при мен и аз плачех. Една жена дойде вътре. Аз позволих на нея. Тя седна и тя започна да плаче. Ние така бяхме, че пророк съм дойде и седна. Докато за мен казаха, каквото казаха, пророк съм не седна при мен. 1 месец така беше. Той нямаше откровение от Бога. Айша каза, че пророк саллаллаху алейхи шахуд и каза, че Айша, че аз слушам така и така за теб. Аз, ако ти си чиста, Бог ще казва, че ти си чиста. Но ако ти правиш някаква грешка, ти търси и прошка от Бога
и иска прошка. Когато човек търси прошка, това Бог също прощава на него. Когато пророк свърши думите си, аз не плачех повече. Аз нямах си едно сълзе. Аз казах на моя баща, дайте отговор на моя баща. Той каза, че знам, че какво да казвам на пророка Сърсъм. И казах на майка си, дайте отговор от мен. Тя каза, че не знам какво да казвам. Какво да казвам на пророка? Айша каза, аз бях малко момиче, не знаех повече Корана. Аз казах, къде се името на Бога, аз знам. И каквото ви слушахте, каквото хората говорят. И това остана в вашите сърца. И вие мислите, това е истина. Ако да казвам, че аз съм чиста, и Бог знае, че наистина съм чиста, и вие няма да приемете моята истина. И ако казвам, да, не така стана, Бог знае, че аз съм чиста, тогава вие ще мислите, аз съм истина казвам. Къде се името на Бога, че нямам пример така, както баща на Юсуф, когато той каза, Сабрун Джамилун, Валлаху Мустану, Ала ма тасифун. Че да имам съвършено търпение, каквото вие казвате, затова и търся помощ от Бога. И ще искам помощ от Бога. И на леглото си на друга страна на седнах. И се надявах, че Бог ще даде откровение, но не знаех, че Той ще даде откровение за мен. Мислех, много ниска бяха, че Бог ще говори за мен в Корана. Но се надявах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще гледа някакъв сън. Че Бог казва, че аз съм чиста. Той седеше там, нито не излиза навън някой, че дойде откровението Бога. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше това положение, което беше по времето на откровение. Докато че пот излизаше от неговото чело, когато това пророк усмихваше, първо каза Айша, че хвали на Бога, защото Бог каза, че ти си чиста. И моята майка каза на мен, ставай, отивай пари пророка. Аз казах, не, къде на Бога, няма да отивам пари него. И ще хваля само на своя Бог. И Бог каза, наистина тези хора, които лъжеха, тази една група от вас, когато Бог каза, че аз съм чиста, Абу Бакр Сидик каза, баща на Айша, Абу Бакр каза, той Миста бин Усаса даваше пари. Каза родина, той беше беден човек. Кълня се името на Бога. Няма да дам пари на Миста. Това е това, което той каза за Айша. Бог каза, и от вас, който е богат, на своите роднини, на бедни хора, да не се кълне, че няма да ги им даде. Трябва да ги прощава. Да не искате, че Бог да ви прощава. И Бог е въсе прощаващ и много милосърден. Абу Бакр каза, защо не? Кълня се името на Бога, аз харесвам, че Бог да прощава на мен. И той пак дава пари на места, който Абу Бакр харчеше на него. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Зайнаб бин Джахаш питаше за мен.
Пророк съм питаше за Айша от Зенеб. Пророк каза на Зенеб: о Зенеб, ти какво знаеш, какво има съвет за Айша? Тя каза: о моя пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, аз пазя своето слушане и гледане. Аз гледам им винаги добрина при нея. Айша каза: тази Зенеб беше, който беше винаги срещу мен, и Бог пази на нея за неговата добрина. В Сахих Бухари дълга традиция пише: Астагдас Масих Мауд алейхи салам каза: Бог има този навик, че с истигфар той не наказва някой народ, както в Корана и в традиции пише, че Айша разилата анха и тези измамници, които говориха срещу него и виняваха на нея, обикновени хора също участваха. Един последовател беше, че той от Абу Бакър вземеше 2 пъти храна. Аз Абу Бакър се кълна и се обещава себе си, че наказание няма да дам храна на него. Тогава този стих дойде от Бога. Това Абу Бакър и каза, че аз ще помагам на него и даваше храна на него. И така е в атрибутите на исляма обещание Масия каза. Така е в морала на исляма, че ако така обещание има, тогава трябва да чупим това обещание. За някой служеник каза и кълни, че ще наказвам на него и трябва, ако прощава на него, това е морала на исляма. Но да обещава, трябва да изпълнява обещанието. И какво е обещанието и какво е наказанието. И малко разказах повече. Сега битката Хазаб се разказвам. Шавал 5 хиджри стана. Курайши, Макка и мусулманите. Беше третия голяма война, който се казва битката Хандак. Шавал 5 хиджри стана. И Курайшите и евреите те нападнаха на Медина. В Корана беше битката Хазаб, когато пророк Бану Назир гони Бану Назир, те отидоха в Хайбар. Техните големи хора отидоха в Мека. Те се събираха на Курайшите и срещу пророка Салам казаха да воюват. Тези хора правиха договор на Курайшите. Всички казаха да напада на Медина. Бану Назир, тези хора излязеха и първо племе Гатфан, Мусулайм отидоха и правиха договор с тях. И след това тези хора излязоха там. Курайшите приготвяха. Различните племена и тези раби, които бяха техните приятели, ги събираха. Те станаха 4000. Абу Суфиян бин Харб беше техния глава. По пътя другите племена също участваха с тях. Така тази войска стана 10 000. Пророк Салам слуша, че те излязоха от Мека. Той спира на последователите и каза, че така неверниците идват и взе свет от тях. Хазрат Салман Фарси каза да правим яма и мусулмани харесваха от Медина, от север, от трите беше къщи бяха и войската не може да минава през улиците. На една страна правейки яма, голяма яма, пазиха 3000 мусулмани започнаха да коват тази яма и пророк работеше там, че мусулмани да имат сила. През 6 дни правиха тази голяма яма и 3,5 мили беше разстоянието тази яма.
И Абу Бакър вземеше и изкоп беше това място. И Абу Бакър работеше с другите последователите. Всичките мусулмани оставаха, участваха. Осман ко не смесо, вземеше тази земя в своите ръки и те винаги бяха заедно. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям за този изкоп много се труди. Понякога изкопеше, понякога събираше земя и понякога вземеше тази земя. Един ден пророк много беше изморен. Той седна и на дясната страна беше пророк заспал. Абу Бакър и Умар дойдоха при пророка, че каза да не минават до пророка, да се събудят на него. Курайши и 10 000, когато дойдоха в Медина, по това време Абу Бакър от мусулманите излизаше. Там, където Абу Бакър беше, там беше една земя, на която казват джамията Сидик. Ще иншалlah разказвам повече. Сега ще разказвам за няколко починалите хора. Първо Мубарка бегум сайба, жена на Мухтар Ахмед Гондал сайб беше. 11 януари тя почина. 93 годишна беше. На лилахи на лилахи раджиун. Чодри Гулам Ахмед Гондал сайб последователка беше булка на него. Работеше с джамата. В своят текна на Шумали тя беше председателка. Пазеше молитвата и много предаността беше. И учи Корана на децата. Тя беше мусия. Те са 5 синове и 3 дъщери. Ифтихар Ахмед Гондал, Мраби сестра Гондал, Мраби сестра Асира Лун, нейният син. И Фуад Ахмед Мраби сестра тя беше баба. И другите мраби и в Язангима. Нека Бог да увеличава нейното място в рая и да прощава на нея и да слуша нейните молитви за нейните. Другото Мир Абдул Вахид сайб 12-13 януари през нощта той почина. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. 58 годишен беше. В него семейство Ахмади, него прадядо Мир Ахмадин Сахиб стана, който в времето на първия халиф прави бейт. 1911 година той прави бейт. В своето семейство той самия Ахмади беше. И така и него дядо Шейх Алабак Сахиб, той стана Ахмади. Абдул Вахид дядо Абдул Карим беше. Той много проповядваше. Затова дядо му в Пешавър Молви Абдул Карим беше известен. Много четеше книги. Имаше една библиотека. 74 година, когато в Асамбли и третия халиф, когато искахме книги, от неговата библиотека взеха тези книги. Неговият зет каза тези думи. 9 септември 1920 година Мир Абдул Вахид Сайб срещу неговото семейство беше ялба и ходжите дойдоха да убиват на тях, но полицията пазиха на тях. Те отидоха в Равалпинди. Няколко дни от Равалпинди. През нощта полиц на Абдул Маджид взе. Бог на Мир Абдул Сайб двама синове дадох, една дъщеря. Един син Абдул Маджид беше досега Асир Рахимулlah. Той беше, когато баща му почина, той не можа да участва. Нека Бог да прощава на починалия
и даде търпение на неговите роднини. Неговият син, който е в затвора, той е 30 годишен, нека Бог да освободи на него скоро. Трето разказвам, Сайед Вакар Ахмед Сахиб, който беше в Америка, 17 януари, той почина, 58 годишен беше, заради сърдечен удар. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Неговата жена му Хазрат Мирза Бишир Ахмед Сахиб беше пара внучка. Инна Мирза Шариф Ахмед Сахиб беше дъщеря на внучка. Тя е от семейството на обещания Масия алейхи салату ва салам. Имаше сватба Шах Сахиб в това семейство. Шазия хан каза, че четвъртия халиф каза да се моля и да след молитвите. Когато бях готова, четвъртия халиф така прието с тази сватба. Те четвъртия халиф прави нейна сватба. Тя пише господин Вакас. В 33 години той беше най-добрият приятел на мен. Уважаваше на мен. Беше отличен баща. Не прави нищо за себе си. И скромен човек беше. Нямаше желание. Ако имаше, той помагаше на семейството си. Тя каза, за мен най-красив ден беше, когато той каза на някой, когато ти има джамията и казвам на Бога за това договор. И това е най-важният договор. И те давам ятва. Те не са думи, но гледаха, знам на него. Той имаше едно изпитание. Той пази това обещание. И прави религия над светския живот, който той изпълни това обещание. И не гледа на роднините. Той не излиза от подчинението на хилафът. Тя каза, който той не разбираше нещата, той подчиняваше тези неща, че ние трябва да подчиняваме. Много благодарен беше. И на мен също казваше, винаги раздаваше пари по пътя на Бога. Неговия син, Азизъм Сайед Адел Ахмед, който е мурабби сестра, мисионер в Джамия Ахмадия, Канада, и Сочи. Каза, че с благословението на Бога, моя баща беше един скромен и имаше предаността. Не хвали се за себе си и на майка и на децата гледаше. Не вземеше някакво добри неща за себе си. Казахме да харчите за себе си също. На мисионерите и на системата много вояваше. Неговия съвекър Махмуд Ахмед Хан Сахиб, който е внук на Мирза Бишир Ахмед Сахиб и внук на Нуа Мубарак Бегум Сахиб, пише, че Вакар, че зата му много добър човек и гостоприемлив беше. Не гледах, че той има някакво притеснение. Колкото гости идваха при него, то винаги беше готов да ги помага. В началото помня с Адел, който не беше сериозен, много посветваше, но когато Адел прави вакф, след това Вакар промени себе си. След това същото дете беше най-близкото дете до него. Той много уважаваше на него. Мунир Ахмед Сахиб, Сабик Амир Абу Заби, пише, че Абу Бакар с фамилия си работеше по това време.
ние имахме връзки между семействата си. Беше един опитан човек, работеше в един банка. Много скромен човек беше. Със системата имаше силна връзка. За халафата имаше много обичи, подчиняваше на халифа. До Америка да пътува. Той представише своята къща за петичната молитва и другите молитви. Като интернал аудитор работеше за джамата. Така и Сайид Хашим Акбар пише. Аз работих с него и винаги служеше на човечеството. Нека Бог да прощава на него и на неговите деца, да продължава добрини като него и неговите молитви да приеме за неговите деца. Всичките джаназе след молитвите ще рецитирам, иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.